Видеото е заснето на този звяр. G-Rex, The Tutrick. Линк в описанието. Здравейте, пичи, аз съм Преслав от Трети Иванов и добре дошли в Happy Wheels. Днес започваме с Evil Tank Zadar ABC. Това ниво се играе след като натиснеш двете нарисувани стресли. Стресли. Окей, добре. Не забравяй твърде много. Не забързвай твърде много, защото може да се бъгне за още RAT69. Да видим това ниво. За да рабеп ЦКП. Вау! Това е толкова креативно. Ха! Не! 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 Момент, така, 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 така. А така. Сега така, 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 така. А така. Добре, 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 добре. Сега така. Добре. Сега. Я чакайте. Той каза, не забързвай твърде много. Тоест, мога да го забързам супер много, така ли, ако го помпам. Как мога да го забързам? Окей, не разбрах. Това е бати якото ниво. Мега добро. Мега добро. В смисъл, трябва да мина лабиринчето жестоко. Така. Да ти се извиня за предишното ми ниво, Ангеле, ама как да ми се извиниш за предишното ти ниво? Я момент, че играм с Сеглей, Сеглей гай. Я да видим какво пише. Зор Пресли! Пресли, искам да ти се извиня за нивото, което направих с момиченцата. Сори, Пресли, малко се изложих, аз арта по-горе. Не бе, не, добър е арта. Целта на мапа е да минеш... Да минеш всички препятствия и трудности. Ама... Аз като не знам с кой герой да ги мина. Мисля, че това ще е интересно да го игра с Погото в момента. Не, не с Погото, бате. С Дедо Колера. Давайте, давайте, давайте! Давайте газ! Ай, Роби! Ай, Роби! Ди, Роби! Ди, Роби, казах! Аре, Роби! Давайте на батко си, Роби! Давайте газ, малки Роби! Тичкайте, краченца! Тичкайте, бутушки! Газ, Роби! Очаквам коледни нива сега по Коледа. За Дедо Колера и Робите. Айде, айде! Ай на комбайна! Роби, тичайте, Роби! Тичайте, Роби! Вашата кръв не е важна. О, колко сърчица! Задно салто, Роби! Задно салто! Дедо Колера е жив! Ай! Много, много добро ниво за Роби. Много, много, много добри Роби. Така, много... много, много добри Роби. А така, е хитото меню. Dead Player, здравей Dead Player. Пресли, сърцето ти е спряло и трябва ново, защото си бил на експедиция до Марс и си премръзнал толкова, че си почти умрял, но за твой късмет Готю ще ти даде неговото сърце. Ей, бате, това сърце колко коси изпавкало... Това сърце колко коса изпав... Леле, Готю, рип. Рип, Готю. И сега какво? Уау! Оп, я сега да видим. Паркирана! Що ме паркирана, значи е добре. Така... Така... И сега на къде, дами и господа? Будли! Има будли, така е. Добре. Оу! Тук е някакъв гей прайд. Гей прайд лево. Интересно. Интересно. О, сърцето на Готю бата, колко коса изпавка. Леле, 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 леле. Накъде е сега сърце? Накъде ме водиш ти? В този ден студен. Бъди до мен. Бъди до залезния ден. Тереререрам. Уау! Хия пакт! Пресли ти беше спасен, но на каква цена? Life of God, Рип Пресли. Гледайте как се гърча. Пресли, сори, че нивото е толкова късо и арта е лош. Бат, това е жестоко ниво. А това е хайп пакт. Хайп пакт, много добро ниво. Рип Готю обаче. Дидо диди диди. Диди диди диди. Дидо дъбъл ди. Този ник се чете Дидо дъбъл ди. Пресли, този мап го правих доста време. Моля те, мини го, не е труден. Добре, Дидо дъбъл ди. Ще го мина. Ще направя map great again. Опа, асансьорка. Джуниор, не!
Ей, ей, момент. Тук обърках нещо. Момент, сега трябва да сме много внимателни. Да минем нивото правилно. Не така. Момент сега, гледайте. Гледайте как се мина това ниво. А, така. Трябва да оставим юниор, да направим задно салто. Опа, окей, добре. Сега го правим. Сега го правим, момент, така. Аре, асансьор. О! А, какво ми причини? А, краката ми се мърдат! Автокефално! Автокефално! Как те е? What ifs? Мале, ако имах времето да едитвам тези клипове, ама как си трябва е така, как щях да ги едитвам? Леле. Мисля от нова година да спра да правя поредици. И да правя само такива хайли едитнати клипове. Уоу. Те фризват ли? Какво правят? Добре, минаваме го. Нали каза, че не е трудно, мейт? Добре, е така. Задно салто ще правим ли? Не, няма задно салто, това е асансьорка надолу. Ай, задно салто на асансьорката. О, господ е българин. На кантара. Нямам право да пипам с предната гума. Газ! Опа, ей, фелнах нивото. За! Юниор, прецака ли ме? Опа. Тампарам! Yeah! Добро ниво. И отиваме към Българина 2006. Пресети си ми! Най-любимия ютубър! Дано да ми харесаш нивото. Не, че ми е първото в играта. Добре, Българин 2006. Аз съм ти най-големия ютубър. Като станеш на 11, пи една бира за мене. Българска бира. Тук имаме по-голна дължина ли? Това е интересна концепция. Това го правя. Така. И това го правя. Не! Момент. Така, прецакахме се. Това е доста... Доста така... О! Това никой не предвиди, че преси ще го направи със задно салто, нали? Давай! Не! Толкова близо и толкова далеч, българин! Съжалявам, че те разочаровам, българин. Опитвам се. Честна дума се опитвам. Окей, скокче. 2, 3, 4, 5. И бум! Задно салто. Опа, добро, задно салто. Окей, сега и това ще го направя с... Не! Ай, това е много по-трудно, отколкото изглежда. В смисъл, за да се мине такова ниво, трябва търпение. О май гот. 1, 2, 3 и скокче! Добре, сега се търкуляме. Търкуляме се ни, Рени. Рени, ако гледаш, по принцип ни говоря така. Това го правим само за твоите деца. Не знам какво правя с живота си. Да, и аз много често си задам този въпрос. Ама ти си на 10, братле. Какъв живот на 10? Кажи ми, какъв живот на 10? Ти трябва да се съсредоточиш да си пишеш домашните бате и да сваляш всичките момичета от коса си наведнъж. Аз като бях на 10... Не свалях всичките момичета от коса си наведнъж, а трябваше. Ето, трит каруцар, Мартин ВКП. Очаквайте цензура в това ниво. Така. Втори левел от мен, Мартин в куб за ето, трит. Предполагам вече си дед или не, не съм дед. Не съм дед, приятеля. Жив съм, бе. Опа. Оставихме юниор. Кво става в това ниво, бе? Какво става в това ниво? Имам стъкло в главнята. Момент. Така. Нивото е много тъпо, извинявам се, направено е за Дидо пирата Пресли Каруцаря, дано завинаги останете приятели. Спона там, това е там е финала, продължете. А, приятели, супер сте. Много ясно, че ще останем приятели. Дори да спрем в някакъв момент да работим заедно, ще останем приятели. Това е най-якото да работиш с приятелите си. Уоу! Дайте не предобра. Ау. Скочи с главата надолу. Добро ниво, Мартин Вукп. Вукп, добро ниво. И нека изиграем едно последно. Ето, тритко и здрави пресли. Мо първи лево за теб. Надявам се, ти хареса. Окей, аз се надявам така. Така, кой е любимия герой на ето трит? Сона! Когато аз съм соната. Моля? Не. Аз съм Преслав, Етеотрит Иванов.
И ти казвам, че ти си объркал този отговор. Любимият герой на Етеотрите, Сона, не е Фидостикс. Изправи се, Чиче. В коя поредица на Преслав има най-много клипове? Исак Афтърбърт. Дейли. Има над 150 дейлита. Така, кой е най-големият бюджет, който определихте с Калинка в Battle Simulator? 9001 ли беше? Не помня. Иска ми се да е 2001, но може и да е... Ноп! Аааа! Окей, добре. Но Fiddlesticks определено не ми е любимия герой. Оу! Оу! Mount & Blade мисля, че е 92 или 96 епизода. 1, 2, 3, 5, 0. Това е много странен бюджет. И задно салто! Бум! Добър квиз! Обаче му даваме четворка, защото любимия ми герой е Сона. Любимия ми герой е Сона. Епич, и така приключваме... Как се ударих? Епич, и така приключваме това ниво. За мен беше щастие да го направя за вас. За вас аз бях Преслав Етеотрит Иванов и... До скоро. Чао, чао!